За мен е много важна и вдъхновяваща идеята на Акцион Артмарк на този етап да представи съвременно българско изкуство. И вдъхновяващо е наистина, наред с големи наши творци, да видим едно новото поколение и средното поколение. В момента стоя пред работа на Кольо Карамфилов, един изключителен автор. Разбира се, че трябва по някакъв начин да се приучава публиката към съвременното изкуство. Да, има изключителни образци в по-старото ни изкуство, но пък ето вие виждате, че съвременното изкуство наистина устоява своите позиции и е на една много стабилна основа стъпил и се изгражда наистина сериозни образци. Разбира се, ето виждаме Кольо Карамфилов. Видях една прекрасна работа на Данчо Парушев. Изключителен автор, за съжаление така отиде си рано. Гълъб Гълъбов, виждам Слав Недев, Свилен Стефанов, една много млада художничка, Нора Ампова. Струва ми се, че това е една тенденция световна вече. Както каза един мой колекционер от Америка, той казва: предпочитаме да остаряваме с авторите. И тогава те ще имат най-стойностните работи, които авторите притежават и могат да представят. Тъй, че действително поздравление. Аз самата се вълнувам, тъй като и аз участвам в този търг и пожелавам успех. Със сигурност ще се случат интересни неща. Важното е да бъде приучавана публиката и съвременните колекционери да гледат и съвременно изкуство.